Алекс? На Нула. Нула. И сега реших да мина през тая врата. Единственото, което ме дразни, че е много мръсна. Хайде, излизам. Аз реших от тук. Добро утро от нас, ден трети. Днес отиваме. Планът е да отидем до Мадам Тюсо Мюзеум. Това е музей на скулптури, на известни личности. Има го и в Лондон. Само дето аз не знам дали е същия като в Лондон или е малко по-малък. Ще видим. За пръв път ще го посещаваме. Много ми се искаше преди няколко години да го посетим в Лондон. Обаче така и не успяхме, защото имахме прекачване на самолетите и не успяхме да го посетим сега тук. След това отиваме на плаж, ако е все още такова времето, слънчево е днес. След това сме отново на спа и после на вечеря.
И ето тук е си Life аквариум, обаче някоя друга година ще го посетим пак, защото тази година ходихме в този в North Queens Ferry. Ето я пак Blackpool Tower. И сега само да платим за колата и отиваме да видим Мадам Тусо. Моя телефон, да. Каляската, да. Така на снимка да се штракна. Мисля, че тази червената сграда е Мадам Тюсо. Наближаваме до сградата.
Sheeran and UK heartthrob Ollie Mills as you mingle with an array of stars from the world of music, TV and entertainment. Why not me? Isn't it funny, Lucius? I'm not crazy money for this.